Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. В днешния епизод определяме коя песен, то всъщност аз не определям нищо, вие определяте коя песен да бъде хит на месеца според вас и това е коя песен да бъде хит на месец август. Като знаете, започнахме, бях ви дал 20 предложения, всяка седмица отпадаше по една песен, това вече е пета седмица, в която мисля, че съществува класацията. За регламента на следващата класация ще ви обясня на по-късен етап в Instagram, предполагам, или тук във видео, не знам, защото сега като отлъчим хит на месеца, нова класация ще има отново някога септември, мисля от 1 септември да започнем с тези 5, които са останали от тази класация и просто да се започне да се добавя, да се добавят няколко от най-новите песни, излезли през този месец. Но нали, това ще го доизмисля и ще го коментираме допълнително. Знаете, днес това видео няма да видите 20 песни, днес това видео ще видите само 10. Тези 10, които са ви били най-любими през всички 5 седмици, които сте катерили така доста напред. Като знаете, хит на месеца ще бъде само една песен и нямам търпение да разберете коя е тя. На 10-то място започваме с дуета на Преслава и Лидия Горчиви Истини, който вие сте поставили на това място с 1068 гласа. Като отново за пореден път, то между другото всяка седмица мненията ви горе-долу се припокриват и отново са сходни и са нали, малко двустранни. На 50% от публиката песента им харесва, защото им харесва, а на другите 50% не им харесва, защото според тях песента е направена само за да има дует между Преслава и Лидия. На 9-то място с 1083 гласа поставяте песента на Дана и Александър Робов Нежно, като това наистина се оказа една от най-любимите ви песни. Аз между другото доста така изчетох какво сте писали седмиците преди днес и наистина доста от мен да ни се припокриват и наистина това до сега е втората най-добра песен на Дана след той, да видим какво следва от тук нататък за нея. На 8-мо място с 1264 гласа сте поставили хита на Десислава Токсичен, като смея да твърдя, че е хит, защото наистина където и да отидеш, когато и да отидеш на дискотека, на ресторант, на каквото се седите, влизаш и тая песен от всякъде просто гърми, трещи и Десислава просто наистина много нацели с тази песен. Факт е наистина, че на много хора не им се хареса заради видеото, както и на мен също, но когато вече Десислава впусна само текста на песента, вече си дойдохме на думата. На 7-мо място с 1183 гласа вие поставяте Емрах и неговата песен 1 на милион, като както и вие, така и аз определяте тази песен на Емрах 1 на милион за неговата или една от неговите най-добри песни, аз лично и според мен лично, откакто Емрах е на музикалната сцена с предишното момче до сега. За мен лично наистина това е най-добрата му песен, супер свежа, супер готина, едновременно с това типичен Ганев хит, но едновременно с това и нещо много, как да го обясня, дава един много хубав, много готин и много позитивен вайб, което оценявам и наистина песента му е една от най-добрите. На 6-то място с 2 места надолу сте поставили Десита с 1264 гласа и нейната песен Твоята жена. Като определяте стила на Десита за уникален и тази песен също, както всяка една друга предна седмица, наистина съм съгласен с вашите мнения, че това е стила на Десита и това е Десита в най-добрата светлина и наистина това е наистина стилистиката, която на нея и отива, на нея и лежи. И Твоята жена, според мен, до сега е най-добрата самостоятелна песен на Деси. И отиваме сега към топ 5. На 5-то място сте поставили Малката и Александър Робов с 1317 гласа, като наистина това е един от най-добрите дуети и една от най-добрите песни на Даймонд като цяло. Супер различна, супер разпознаваема, супер запеваема, супер успешна, супер въртяна. Общо взето, наистина си личи, че тук в този проект са вложили старание.
И така се открои измежду всички песни на Diamond и наистина така доста успя да се наложи и доста се хареса от масовия фен и поп-фолк публиката. На четвърто място с 1324 гласа сте поставили колаборацията на Галена и Криско Тръпката, като според доста от вас, както и според мен и тук, това измежду всички техни дуети е най-добрия. И наистина смятам, че Тръпката е в десятката за Галена и Криско и мисля, че този дует завършва така цикъл ему дуети и мисля, че вече може да се престане, защото също мое мнение, както и ваше, малко ми омръзна Галена да прави дуети с едни и същи хора и това го казах и в предното видео за хит на седмицата и мисля, че е време вече да спре. На трето място с 1384 гласа сте поставили Емилия и нейната колаборация с Кости и Флорин Салам Турбуленция, като не мисля, че тук има много какво да се коментира и не мисля, че имаме много какво да кажем, защото то просто си личи, когато една песен е масов хит и не мисля, че трябва да се впускаме в обяснения защо, какво. Ти просто излизаш навън в на дискотека или на ресторант или където се сетиш и ти просто виждаш за какво и да реч, влизаш дори в TikTok, в Facebook, в Instagram и то навсякъде е това. Така че трето място си е напълно заслужено за хит на месеца, за хит на годината, може да е на първо. На второ място с 1421 гласа поставяте за поредна седмица и финална Симона и Галин и тяхната песен Вендета, като вие я определяте за една от най-различните песни на Алфа. Съгласен с това нещо. Също така Симона за толкова кратко време на музикалната сцена и за дебютантка до такава степен разгърна потенциала си с 4 песни, че просто с 3 песни, че просто аз наистина шапка долу на Галин свалям за това, че взе това момиче и просто така се впусна да я направи това, което е тя днес, а тя те първа. Всъщност ще става хора това с 4 или 5 месеца, както тя на сцена. А тя вече гърми, има наравно участие с други нейни колежки, което е просто похвално. Песента и видеото няма какво да ги коментираме, то всъщност вие изкоментирахте, поставихте оценка, казахте и това е точка. И хит на месеца на първо място с 1508 гласа вие поставихте Галена и нейната песен Ти не си за мен, като тази песен най-много се открои измежду всички 20 песни, които ви бях подбрал, и тази песен 4 пъти беше хит на седмицата и този път е и хит на седмицата и хит на месеца. Та хит на месец август е песента на Галена Ти не си за мен според вашите гласове. Го тука в небокут.